Тези очила за четене са особено подходящи за възрастни хора и хора с лошо зрение. Сгъваемият им дизайн ги прави леки и преносими, с размерите на запалка, лесно се побират в джоб или чанта, като същевременно предпазват лещите от надраскване. Лещите с висока разделителна способност, блокиращи синята светлина, увеличават дребния шрифт няколко пъти. Те осигуряват ясно и плавно четене, използване на телефон и гледане на новини, осигурявайки удобно носене за продължителни периоди, без да причиняват замаяност или умора на очите и ефективно защитават очите ви. Рамките са ръчно изработени от чиста сплав, което ги прави гъвкави и издръжливи, тежащи само 15 грама, еквивалентно на теглото на монета от 2 юана, леки и удобни. Те пасват перфектно на формата на лицето, подходящи както за мъже, така и за жени, и за всички форми на лицето и възрасти. Дизайнът с директен поглед осигурява ясно виждане без накланяне на главата, което ги прави идеални за шофиране, риболов, ходене и каране на мотоциклет. Един чифт очила отговаря на нуждите на различни ежедневни сценарии. Простият и елегантен дизайн е стилен и с превъзходно качество, което го прави обмислен подарък за родители и семейство.